Здравейте, добре дошли в новия епизод на подкаста. Препоръчвам този епизод специално за всички българи в чужбина, които се интересуват от покупка на имот в България с цел инвестиция или за живеене. Поканил съм гост с изключителен опит в сферата и за мен е удоволствие да представя Константин Шукеров, собственик на Дом Имоти и кредитен консултант. Здравей, Коце, добре дошъл. Здравей, Митко. Приятно ми е, добре заварил. Много ме е приятно така в твоята компания да присъствам на твоите подкасти. И на мен също. Благодаря ти. Очевидно, днес фокуса на епизода ще е кредитиране на българи, които живеят в чужбина. Интересна тема. И искат да си купят имот в България, независимо с цел инвестиция или за живеене. Но преди да минем към тази образователна част, можеш накратко да се представиш. Аз съм Коцето Шукеров, така ме знаят, от Бургас. В бизнеса с имоти съм от около 17 години. Бил съм малка агенция за имоти, след това купих франчайз правата за град Бургас на една от българските компании Адрес. След това продължих в компания Ера, една международна голяма компания. Техен партньор бяха за града в продължение на 4 години. И вече тук от около 4-5 години се развивам като собствена агенция. Разбира се, от тогава насам вече фокуса ми е друг. Ползвам друг бизнес модел. Ползвам най-доброто, което съм усвоил. В офиса има различни направления. Има наеми, сделки с имоти, бизнес имоти, ваканционни имоти управлявам. Купили сме сграда на АК-14, довършим до АК-16, така че имам няколко дейности и видове в офиса, като опит, който аз имам придобит през тези 17 години. Да, натрупал си солиден опит и включително като кредитен консултант. Да, тъй като даже от самото начало, като почнах да работя сделки с имоти, всъщност първо започнах кредитен консултант към Кредит Център и застрахователен брокер към Велмар Брокерс. И добавихме сделки с имоти, така на приятели и познати. Сега това не е съпътстваща дейност, не е основна кредитиране, но от моят опит, който имам, от 5 сделки, 3 сделки са с банков ипотечен кредит. Партньор съм на Кредит Център за град Бургас, това е най-големия банков кредитен посредник. И разбира се, ползваме така и техните услуги, консултации, техните контакти, техните семинари, обучения. И с това мога да бъда полезен на всеки един наш клиент на агенцията, да му кажа в момента кое е най-доброто, какво трябва да направи, какви са стъпките, независимо дали е българин в чужбина или е българин в България, смея да кажа, че мога да го консултирам професионално. Освен това, преди да започна сделки с имоти, преди 17 години, работех и аз в банковата система, бях менеджер жилищно кредитиране регион Бургас към Експресбанк. И така и опитът ми е доста добър също в финансите, в кредитите. Кредитирането. Ако трябва да конкретизираме за отпускането на ипотечни кредити за българи в чужбина, какви са предизвикателствата там? Първо, то дали е българин в чужбина или българин в България, долу-горе структурата на финансирането на такъв тип сделка през банка е едно и също, просто има особености, когато доходът е от чужбина. Една от тези особености това е, че първо, поне повечето банки, които имат такъв продукт, работещ продукт, не просто е само в реклама в сайта на банката, че се отпускат такъв тип кредити за българи в чужбина, че искат да видят трудов договор, който да е легализиран и приверен на български език. Освен това искат банково извлечение поне с 12 месеца, да се види, че са постъпвали редовно пари, искат справки от техните кредитни регистри, да се види дали има кредитна задължнялост. Да. И в чужбина. И в чужбина, освен в България, че се иска също нещо. Така нещото ЦКР, Централен кредитен регистр, такава справка. Там семейно положение, липса на задължение към България, когато е, просто по-трудното е, защото когато не е тук самия кредитополучател, по-трудна е комуникация с банките. И в момента банките постоянно сменят своите продукти. И ние като консултанти трябва пък да ги наблюдаваме постоянно, да знаем в момента кое е най-актуалното
и всъщност спестяваме много време и главоболие на потенциален наш клиент, кредитополучател, да направи най-добри избор. То реално в този смисъл не се ли явява задължително, ако е такъв случай, да се работи с консултант? Аз лично не виждам как е възможно българин от чужбина да купи имот в България с банков кредит, освен ако не се пусне отпуска един месец. През това време трябва да се е харесал имота, трябва някой да му казва какви документи трябва да е подготвил, да дойде с тях в България, да ги е превел. Това е почти за мен невъзможно. Обикновено българите, като идват по празници, идват за няколко дена, за 4-5 дена да видят роднини. Да. В това време вече почват да мислят за покупка или за инвестиция. И всъщност нашата роля е да спестим това време и така да се казва главоболието от тази голяма материя, кредитиране за покупка на имот. Защото са много нещата. Много са. Да, реално това са един месец. Те хората се спестяват само от, ако си пуснат неплатена отпуска. Това може и да им коства някаква сума определена. Която... Така е, но това е свързано с избор на имот, огледи и дори даже моят свет винаги бил към всички, които ще теглят кредит. Независимо от къде, дали от дохода от България или от чужбина, първо да се отиде в няколко банки, да си изберат банката, която ще им финансира покупката на база доход. Нали, то одобрението на един кредитополучател дали е подходящ, преди да се купи имота, в два пъти става одобрението. Първо се одобрява на база доход, самия кредитополучател. Това е първото одобрение, което обикновено важи около 3 месеца, а второто е на база имот. Дори най-правилното е да се тръгне първо от банката. Ето днес сутринта ходих с мой близък до една банка, утре може би ще ходим до втора. На база дохода, който той показва, виждаме каква е сумата, която може да изтегли като главница, колко му е самоучастието и тогава тръгваме вече да търсим имот. Това е най-правилното. Да. И за българи чужбина това пък е задължително. Да имат одобрение от банката на база доходите, за да знаят те на какъв тип имот да се фокусират. Защото за времето не стига. Със сигурност. Да. По-трудно стават сделките. И аз точно за това се опитвам на всеки мой близък, който ми е направил запитване от чужбина, да му обясня, че процесът е малко по-дълъг. Сега има наша клиентка, която е купила от нас някои имота, ние ги менеджираме, отдаваме ги под наем дългосрочно. Сега иска да го продава и да купи друг имот. А дохода е от Нью-Йорк. Там работи. И също ми е направил запитване, какви са необходими документи, които трябва да ви ги дам предварително, за да дойда направо на готово. Общо зато е така. Ясно. Тоест ти тук имаш предимство на това и да предложиш допълваща услуга за property management. В случая на тази наша близка е така, купила си имот, втори, един го продадаме, после купи втори го даваме дългосрочно под наем, едно студио в центъра на Бургас. В момента е решила него да го продаде, защото прави добра разлика в рамките на 5-6 години като цена и скупи просто по-хубав имот, вече по-добър. Подобен тип следващ ход. Да. Но с по-голяма инвестиция. Ясно. Тук като си говорим и за инвестиции, по твое наблюдение, от твой опит, какви са обикновено разходите, които се подценяват? Има ли скрити разходи? Как се... част от консултацията включва ли това да е предварително да им... Когато се говорим не говорим само за кредитирането. Когато се говорим с наш клиент, който се доверил да работи с нас, освен че му търсим имот и му уреждаме всичко свързано с кредитирането, задължително трябва да му обясним всички съпътстващи разходи. Това не са само такси покрай кредита, има нотариални такси, местни данъки такси, има банкови преводи, много неща са. Ние сме с обикновено консултантите, кредитните тяхната роля е просто да насочиш клиента в някаква банка, докато подпишеш договор за кредит. А пък моя фокус и моята роля е още от първи ден, като направил запитване за кредит, тази наша позната, аз съм с нея от началото, докато се получи ключа, да се казва, владението да може да почне да живее в апартамента. Или да го даваме ние на менеджмент на управление. Да. По-дълги процеси, моят ангажмент е малко по-друг. Аз това казвам, че ние сме насочени така като клиент, който се доверява да работи само с нас. Разбирам. В този ред на мисля задължително условие ли е този, който избере да го консултирате за кредит, след това вие да му съдействате за покупката на имота, нали? Не е задължително условие, принципно. Можем да бъдем само да го консултираме за кредит, но при всички положения трябва да знаем, дори там да се намери имот, трябва да знаем характеристиките на имот, защото ни му помагаме после по документите. После
собственика на имота, който му го продава, също трябва да съдейства за самия кредит. Нали, банките винаги искат малко повече документи, отколкото са необходими, кое е без банков кредит. И ние трябва да сме в течение, защото нали, моята роля е да стане сделката. Нали, освен кредита, да стане самата сделка. Да. Нали. Така че трябва да съм запознат също с това, какво купува, документ за собственост, скица, данъчна оценка, трябва да се направи пазарна оценка, това е много важно нещо, част от всичките неща е пазарна оценка. В кой момент трябва да капарира имота, да не сгуби капарото. Да, това е много важен момент, много тънък момент е това. И всъщност, кой е най-правилният момент? Най-правилният момент е, примерно ако приемем да кажем сега, Митко, че ти си българин чужбина и купуваш имот в България, аз съм направил предварително проучване, казал съм ти от няколко банки, които в момента имат точно този продукт с тази лихва. Между другото, за българи в чужбина винаги лихвата е по-висока, а срока е по-малък. И освен това и финансирането е по-малко като процент. Иска се по-голямо самоучастие. По-голямо самоучастие, да. Примерно, ако стандартно се дава до 80-90% за българин в България, който е кредит, за българи в чужбина е между 60-70%. Трябва да има по-голямо самоучастие. 60-70%. Да, иска се съдружник. По някакъв път някои банки има съдружник, други няма съдружник или променят условията постоянно. Да. Зависи какъв ти е доход. Много тънки моменти има в момента. Тоест, ако сме водили разговора януари и съм решил да рестартирам, тогава съм се отказал, той е... Наново актуализираме информацията към момента как е. Защото примерно лихвата може да е била 3,5, вече днеска видях една от банките сутринта, е 4,11. Отделно има застраховка задължителна живот, отделно има задължителна застраховка имот. Някои банки има задължително съдружник, който може да отговаря с доходите си, като кредит получател, може да не отговаря, да само за лице за контакт. Има много тънки моменти. И ти можеш да поемеш ролята на лице за контакт, предполагам, в някои случаи? Мога да бъда и пълномощник по сделка. Това вече зависи самия клиент или кредит получател какво е избрал. Да се върна на въпроса, значи ние като агенция как работим? Когато примерно ти си наш клиент, както казах, кредитът е гарантиран на база доход, който получаваш в чужбина. Почваме с тебе да гледаме имоти. Първа стъпка е, когато си харесаш имот, да оставиш топ депозит. Този депозит се остава при нас в агенцията с условия за сделка. Твоите условия ще бъдат, задължително условие ще бъде, че купуваш имота с банков ипотечен кредит. Трябва това да го знае продавача, собственика на имота. Да. Тъй като трябва да не се действа с малко повече документи преди това. Самия продавач трябва това да го знае. Втората стъпка е подписване на предварителен договор и трета стъпка е сделка при нотариус. И точно между депозита и предварителен договор, който се подписва между тебе и продавача, трябва да се направи една пазарна оценка. Която пазарна оценка пък ще гарантира на тебе, че банката ще финансира покупката точно на конкретния имот, който си харесал. Значи одобрен си веднъж за кредит, примерно 200 000 евро, избрал си имот за 200 000 евро, отделно самоучастие, но трябва да платиш на пазарна оценка, да видим как ще оцени банката този имот. И след като ти е казал на 99% да, този имот може да служи за обезпечение на база правно становище, тогава да платиш капаро на продавача, тъй като капарото е неустойка по сделка. И тогава минимизираме риска да изгубиш това капаро. Ясно, да. То си има логика банката да си иска да си прави оценка, нали? Може да кажеш каква е логиката. Не, всъщност логиката на банката, тя се прави пазарна оценка, на база тази пазарна оценка финансира кредит получателя. Точно, да. За българин чужбина финансира до 70%. Значи като оценката 200 000 евро, ще получи 140 000 евро. Но банката пазарната оценка може да е 220, може да е 170 000 евро. Да, те се правят техните изчисления. Това е с независими оценители, някой път има вътрешни оценители на банката. Така че пазарната оценка е изготвя точно компетентен оценител. Да. И това е много важен момент. Да се направи първа оценка, да се платите ни 200 или там 220 лева в момента оценката, самият ти да бъдеш по-спокоен като кредит получател, че банката ще финансира и сделката точно тази сума, която ти трябва да тебе, като го внеси по кредита. И тогава вече при тая по-голяма сигурност може да се пристъпи към предварителния договор. Той е между купувача и продавача. Обикновено се заплаща 10% по банков път като капаро или по договаряне. Това задължително трябва да е описано като условие, двете страни са равнопоставени, но това са вече детайли от към правна страна на сделка. Да. И това също е важен момент. Някой трябва това да го направи. Не знам дали станах ясен и разбран. Мисля, че стана ясно, да. От гледна точка на продавача, така съм попадал на случаи, в които
самия продавач предпочита и разглежда с приоритет купувачи, които не кандидатстват за кредит. Значи, вашата роля в случая на такъв тип агенция, има ли застъпен елемент на образование към продавача? Със сигурност, нали, ако е български продавач, това му се обяснява. Тъй като повече сделки при нас с кредит, то всъщност може да се купи имот, който е с ипотека. Нали. Там втора поред ипотека, заличаване ипотека, просто по-дълъг процеса. Нали, не ги има тези сделки. Да се продава имот, който е ипотекиран. Също може да стане сделка. Но ако продавач е руско говорящ, както в момента са повечето продавачи по Черноморието, те това нещо не могат да го разберат. Трябва да им се обяснява малко по-трудно, особено ако има намеса на руска агенция и някой руски адвокат. Те искат деня на сделката да си получат парите, не ги интересува кредит. Освен това е трудна комуникацията с справките, ние нямаме достъп до техните регистри, а последни сделки по Черноморец точно такива рускоговорящи продавачи продават имоти на българи. Независимо дали българи е от България или българи от чужбина. Там как се справят? Там по принцип моята препоръка винаги е била продавача или там брокер на продавача, който е, дали е българска или руска агенция, да успее да го убеди, ако няма сметка в България открита, да ползва сметка на адвокат. Тя е една специална сметка, открива се точно за конкретната сделка. Тогава и купувач и продавач са спокойни, че тази сметка, която е посочена в нотариалния акт, е точно сметка свързана с тази сделка. И факто парите влизат по сметка на адвокат, който разбира се също си има такса по тарифа. От моят опит, това е най-доброто в момента, което трябва да се направи. Това е определен вид услуга на адвоката, така се явява. Да. Също това може да се направи при сметка на нотариус, но нотариус повече пъти казват, ние не сме финансисти, трябва да вземем счетоводител само това да прави и става при сметка на адвокат, която се описва в нотариалния акт. Чувал съм го за това, за сметката за нотариус. Като е скоро сметка се едно. Сметка под условие. Малко по-висока такса там нещо имаше. Да, между 1 и 3% е таксата според сумата. Мога да е сериозен разход, да. Но това е гаранция, че ще мине сделката. И едно спокойствие за продавача, който се пресне как се получи парите. А след това той пък нарежда тези пари къде да бъдат приведени. Все пак има натурален акт, там е записано, че предвидим продаваме от 100 000 евро, сметката на адвоката е вляза 100 000 евро и те може да нареди къде да отиде тези пари. Имало се случай, примерно, една сделка в Балчик, продавача беше изпълномощник на рускоговорящ на Руснак, посочи сметка на роднина в Турция. И такива сметки, и такива сделки сме. Интересно. Тук като е описано в пълномощния в нотариалния акт, всичко е възможно. Ясно. В случая, в който българин, да кажем, иска да си купи имот в България с цел за живеене, да кажем. И в случая той има 100% от сумата. 100% от сумата на сделката, на имота, който си харесал. Да, плюс разходите, плюс всичко. Има ли определен вид предимство, въпреки всичко, отново да ползва банков кредит? И какъв би бил смисъл? Има хора, които някак се презастраховат. Знаете, че когато купуват с банков ипотечен кредит, един вид банката много повече проверява имота, отколкото той самия. Нали? Сега има ги тези клиенти, има ги ни тези сделки. Нали? Но според мен смятам, че адвокатите и нотариусите се вършат добре работата. Това не е толкова необходимо да се прави. Нали, понякога път го правят с цел доказване на доход, произход на средства, примерно не му достига от работна заплата. Нали, но повечето пъти не се използва такъв тип. Нали, има клиенти, които го правят нарочно това нещо, за да се провери имота. Или примерно това го слагат като условие, като стават депозит, първата качка, депозит, искам да купя твоя имот, но с банков кредит. За да може после евентуално банката го откаже кредит, той пък да вземе депозита. Дали? Това е така тънък момент, повече път не се стига от това нещо. Ясно. Ако трябва пък да минем в другия сценарий, в който пък се купува за инвестиция, тук ти имаш наблюдение за Черноморието, може би вследствие си натрупа опит за цялата страна. Мислех си да отделим малко време на по принцип къде по твое наблюдение има смисъл да се инвестира, какъв тип имоти, ако трябва, нали, мога да уточниш пак някакви особености, които са... Да, ние като агенция разбираме сделки в София, има в Сандански продаден парцел, в Стамбулийски им продадена къща, нали, има и други сделки. Сега в момента имам поет ангажимент в Нова Загора да продавам един имот на мой приятел, клиент на офиса. Така че, какъв ми е съвета? Зависи всъщност дали е за инвестиция или за живеене. Да,
Конкретно за инвестиция. Едно, за инвестиция. Конкретно за инвестиция в момента. Мога да те насоча допълнително, ако искаш. В момента какъв съвет ще дам аз? Ако някой примерно ми каже, ако си имам 100 000 евро, събрани са в банката ми дава 0,2% лихва, това са да кажем някакви там 200 евро на година, които можете да не ги борим, защото те отиват в такси. Къде да ги вложа? Искам да ги инвестирам. Първо трябва да разбера той какво разбира под инвестиция. Защото аз може да разбирам едно, той да разбира друго, ти да разбираш трето. Аз под инвестиция разбирам вложени пари, каква доходност, възвръщаемост получаваш в годишен размер. Доход от наем. Дали да гледа капитализиране на ръста на цената също във времето, като потенциал. Нали? Така както препоръчват гурзата в инвестициите, трябва да гледаш гарантирана доходност, още от като купиш имота, която трябва да е поне около 10%. Такъв имот на пазара трудно се намира на тези цени в момента, обикновено е 3-5%. И в същото време да е такъв района, че да след 2 или 3 или 5 години, след 10 години, цената му е станала примерно с 30% по-висока. Така, но в момента този тип имоти в градовете според мен ги няма. Или са много малко. Или много хора ги търсят този тип имоти, подценени. Или може са в сгради, цели сгради. Или цели сгради, но покрай морето, по Черноморието, все още има имоти, които може да се окаже така, че купува за 100 000 евро два апартамента някъде по Южното Черноморие или по Северното и дохода от тези два апартамента за 100 000 евро, ти си ги вложил в два апартамента, на година вземаш 10 000 лева, а пък ги даваш само 3 месеца през летния сезон. Всъщност даваш ги за 3 месеца на по-малка амортизация. От тези 100 000 евро вземаш от 2 по 5 000 лева наем за сезона от 3 месеца, 10 000 лева. А пък сега купиш един имот в София за 100 000 евро, това ще е някаква панелка най-вероятно, с стая и половина, защото се вече коства 20 000 и то за ремонт. Да. Ще вземаш 6 лева наем и ще вземеш за годината 7 000 лева. А тук и ще се амортизира повече. Да. А тук купуваш два имота с потенциал да растат, а пък наемът е 10 000 лева. Нали, аз бих дал такъв съвет. Прави се, че по-малко се амортизира, защото се ползва само 3 месеца. Има хора, които това го приемат за минус и правят други изчисления, но това краткосрочното отдаване под наем, то носи по-голяма доходност, така или иначе. Аз съм бил така на доста лекции, workshop, аз съм се занимавал с наемане дългосрочно отдаване, краткосрочно. Това и сега го правя. Да. Доказано е в момента, че един имот, когато се дава краткосрочно, вярно има повече ангажименти, свързано с поддръжка, се поддържа много по-добре, отколкото ако дългосрочно. Тъй като знаем, букинг, има класация, трябва клиентът да е доволен, трябва да има винаги добри отзиви, каквото да се развива, трябва да го правиш веднага. Винаги има хигиенистка, поддържа се в по-добро състояние. Доказано е, че имотът се поддържа по-добре, ако е в краткосрочно отдаване под наем. Да. А наемателя, ако е дългосрочен, не се знае той как. Но след това няколко наема отиват да може да възстановиш щетите. Ясно. И това много често нашия брат казваме, да, той от наемател става купувач, омръзнало да подаря едни пари на собствениците, по-хубаво да сте банков кредит, така, нали? А пък наемодателя става продавач, пък му омръзва да прави ремонт с всеки наемател. Да. Това в нашия бранш така винаги има движение, винаги има бизнес. Независимо какво става около нас. Да, в момента така ми идва отвътре да те питам конкретно. Слушайки те, очевидно се занимаваш дълго време в тая сфера. 17 години. Би ли имал възможност да консултираш българи, които се намират в чужбина и по някакъв начин да им дадеш достъп, първо, до извън пазарни сделки, възможности, до които само ти имаш достъп и по някакъв начин в капацитета ли ти е да обединяваш техните капитали и усилия, за да се получи примерно допълнителна отстъпка в някаква сграда, ако се вземат апартаменти. Не дори такива неща, според мен. Няма нищо напротив да опитам, но това с отстъпката малко е много относително. Значи, някой път строител е казал, продавам на 2100 евро на квадрат, дали ще купите двама човека или 5, той знае, че се продаде сградата. Да. По-скоро стъпката може да е в нулев цикъл. Сега почва да строи, закопава основите, разбира се, тогава цената ще бъде поне с 30% по-ниска като стойност. Тогава може да се направи някаква по-голяма разлика в цената. Преди разрешението за строеж нещо или? Не, след разрешението за строеж, защото преди не може да се направи сделка. Трябва да има суперфиция, строителна линия, разрешително за строеж.
Там можеше някакъв депозит да се плати, май, ако иска човек да се запази. Според начин на плащане. Може да е с депозит, може да е с първоначална вноска 30%, после по етапно плащане според степента на завършеност. Много варианти има също. Да. Това е вече според стратегията на самия инвеститор и строител, който строи в конкретна сграда. Да. Възможно е това нещо също да стане, но разбира се, удоволствие, както ме опиташ, ще действам всеки един, който се обърне към мене. Първо да му дам съвет, ако е за инвестиция, къде в момента би трябвало да инвестира, и после да го консултирам в момента, кои са най-добрите условия, специално за неговия случай, кои банки в момента са на пазара, кои имат реално работещ продукт, свързан за българи, работещ в чужбина, а не просто реклама. В интернет, като е лихвения процент, може една банка да е 3,5, друга да е 4,5, има особености, някъде се иска съдължник, друга да няма. Всъщност, може да се окаже предимство, ако банката има малко по-висок лихвен процент, но да има друга скрита полза, която в крайна сметка да окаже по-високо ниво на финансиране, да кажем, или нещо. Не, значи, от моят опит, който имам, де факто банките има сходни продуктите. Но примерно да кажем, самия кредитополучател, българина в чужбина, който е, трябва да прецени какви са точно и неговите критерии изисквания. Примерно може да отиде в банка с по-висок лихвен процент, но тази банка да не му иска съдължник. Защото това утежнява самата сделка. Когато е без съдължник, става по-сложно. Когато е съдължник е малко по-сложно, трябва да намериш човека. Така или иначе. Ние затова сме консултанти, да знаем към момента кое е най-доброто на пазара, отиваме минимум в 3 банки, подготвяме офертите, правим запитванията. Ние затова сме в... Да, мисля, че кредитният консултант по закон е длъжен поне 3 оферти да направи. Да направи 3 запитвания. Така бях разбрал, че там по БНБ това е било някакво изискване, може да се... Аз на моите клиенти винаги давам съвет да отидем поне в 4-5 банки в момента, тъй като има възможност да сравняваме. Има изкрити такси, които се показват. Има и застраховки за живота задължителни, някъде не са задължителни, нали? Според мен би било ценно да се, поне за 2 минути, да отговориш на въпроса как може да се намалят броя на ходенията, т.е. на пътуванията на чужденеца, т.е. на българ на чужбина в България. Може ли да се намали до минимум, да кажем 1 или 2 пъти? По принцип е възможно това нещо. След като работи с кредитен консултант, той върши 90% от нещата, прави предварително проучване, трябва да знае доход, както казах, преводи, легализации, банкови извлечения, може да сведе цялата информация до конкретна 1 или 2 банки, които отговарят към момента. И по този начин в момента вече има банки, наблюдавам, които имат и онлайн регистрация, Евротръст може да се ползва, така че нещата се развиват в тази посока, всичко да стане дигитално. Има такава възможност, евентуално с пълномощно. С едно идване само да стане, може да е с пълномощно. Да, с пълномощно. Тук изискването... Избора е как ще намери имот. Това е малко по-сложното. Да. Защото все пак като е одобрен за кредит, трябва пък да се хареса имота. Освен ако негови роднини не го харесат. Вместо него те само да го види. Да, или пък не поемете някакъв ангажимент, вие да правите огледи, да му показвате видеа, да кажем. Има тези сделки. Имаме един клиент от Испания, който само с едно видеоклипче купи имота от Испания. Не майко формално да го погледне само. От Англия има един приятел да купи така имота в Бургас. То реално ставайки личен брокер и знаейки каква е целта, може да коментирате скрити минуси, какво не ви е харесало, някаква муха, ниво на банка. Идеалният мод го няма. Винаги правиш нещо компромис в една сделка. С нещо правиш компромис. Което евентуално може да се оправи или дългосрочно. Не е проблем. Но е важно да знаем пък самия инвеститор или кредитополучател, с кое пък няма да направи компромис. Това също много важно. Да. Именно. Аз мисля, че се получи доста информативен епизод. Така накратичко, смятам, че основните неща и казахме. Може да кажем за хората, които гледат, че контакти на Коцето ще намерите под описанието на видеото. А за те от вас, които слушат, може да споменем името на сайта. Значи нашия сайт е dom.bg с 2 пъти ма. domm.bg. Това е сайта за имоти. Там са всички мои и на колегите контактната информация. Ползвам WhatsApp, Viber,
С удоволствие информация. ще бъда полезен. Ами, радвам се, че записахме и този епизод. Успех на дейността и до нови срещи. Благодаря. Мерси. Благодаря, Митко. Прощавам.